Здравейте! Здравейте, уважаеми зрители на рубриката Защо Вертера? Отново сме ви подготвили споделяне с една много очарователна дама, която ще ни разкаже за нейното защо и защо тя вярва, че Вертера може да помогне на някой. Днес в студиото съм поканила Ваня Големанова. Ваня, заповядай. Здравей, Жаси! Благодаря за поканата. Радвам се да бъда твой гост тази вечер. Аз се радвам много, че ти прие, защото ти имаш чудесни резултати. Благодаря ти, да, така е. Би ли ми разказала как разбра ти изобщо за Вертера? Какво се случи? Как разбра ти, че има такава клетъчна храна? Ами, при мен се получи... Тоест, нека да започна малко по-отдалече. Още... Аз съм човек, който... Аз съм привърженик на здравословният начин на живот. Още от младини. Казвам младини, защото аз не съм в първа младост. Така, и винаги съм се старала да се храня здравословно, но всеки път винаги съм търсила нещо ново, променила съм моят начин на живот като хранителен режим и лекарства не съм взимала, защото аз наистина успявах да бъда здрава чрез моите методи, които аз прилагах, т.е. храната, която използвах. И оттам в един момент, прекрасен, през 2017 година, ненадейно мен ме диагностицираха с едно автоимунно заболяване. И си казах, ами, добре дошла. Какво правим сега? Ами, трябва да търсим начин. Значи, аз съм мислила и съм вярвала, че всичко е било в при мен като здраве. Съм била окей, нали? Нямала съм никакви здравословни проблеми и така нататък. Да, обаче в един момент, след като вече, нали, това нещо го диагностицираха, и се казах, окей, сега аз трябва да търся начин да мога да алкализирам моят организъм, за да мога колкото се може по-бързо да дам възможност на моят организъм да се самовъзстанови. Тоест, аз започнах да търся алтернативен начин за лечение. И защо търсях алтернативен начин на лечение? Защото лекарите ми предписаха кортикостероиди. Но, както всички знаем, кортикостероидите причиняват доста пакости на нашия организъм. И най-вече взимаш едно хапченце и си облъчен. Всеки ден, взимайки по едно хапченце, ти си облъчен. За щастие, аз не съм разбрала правилно, че трябвало да взимам по 3 хапченца, за да може да ми се... Тоест, нали, кортикостероидите не лекуват причината, а те потискат симптомите. И по този начин аз от една страна се радвах, че не съм разбрала, че е трябвало да взимам по 3 хапчета, а взимах само по 1 хапченце, за да може да потисна симптомите на да не се развива моето заболяване. Но още от първия ден започнах да търся начин как аз мога да изчистя моят организъм. Тоест, да алкализирам организма си. Не спирах да търся нещото, което аз вярвах, че има нещо, едно цяло, като казвам нещо, след малко ще обясня защо казвам нещото. Да. Нещото, което на мен да ми помогне като цяло, за да не ходя по магазин, по аптеките, извинявам се, да купувам витамин D, витамин С, микро-макроелементи, витамини, защото аз щях да си напълня сигурно един шкаф или една кошница с такива продукти от аптеката. И по този начин аз по-щях да направя
щях да гълтам, не знам колко, сигурно една шепа такива. И то пълни с химия, имах в предвид. Но искам да кажа, че аз не търсех това. Аз търсех нещо, което да бъде естествено, природно. И не щеш ли Вселената ми помогна? Аз се запознах с Вертера. Продуктите на Вертера. Какво искам да кажа, след като се запознах с тези продукти? Тези продукти са от едно кафяво морско водорасло, наречено ламинария. И искам тук да обясня, че ламинарията, ламинарията като цяло има клетката, т.е. е много твърда клетката на ламинарията. И за да можем ние, европейците, и ще обясня защо, за да можем ние, европейците, да освояваме съдържимото вътре в самата клетка на ламинарията, така е с олекотена вода, е отворена, за да можем ние, европейците, да успяваме над 90% освояемост от съдържимото в клетката на ламинарията. И второто, което, нали, първото, което ми направи впечатление, че има органичен йод. И третото, което, нали, е основно, ми направи впечатление, това, че е идентично с човешката кръвна плазма. И си казах, вау, да, това е моето, което търсих, да, защото няма такава клетъчна храна. Единствено на пазара е Вертера, която предлага тази жива клетъчна храна от кафяво морско водорасло, което извежда радиацията, дава ти органичен йод, който не се задържа в организма, и е идентична с човешката кръвна плазма. Какво искаме? Тоест, там има цялата Менделеева таблица. Микро-макроелементи, витамини, омеги, аминокиселини, 8 от които незаменими. Аз бях изумена и си казах, това е моето. И аз започвам още сега да приемам. Как ти намери това водорасло или ти него? Как аз го намерих. Няма как като да ме намери. Просто аз го намерих, защото търсех. Човек, който търси, винаги намира. Важното е да търсиш. Но искам да кажа, че не е нужно да стигнем до едно заболяване, до някакво по-точно заболяване, за да можем да търсим начин да подобрим нашето здраве. Защото най-добре е превантивно да се приема, защото загубим ли нашето здраве, Жаси, ние мислим единствено и само за здравето си. Но ако имаме здраве, ние мечтаем. Ние имаме не само мечти, ние сбъдваме и цели, всичко. Ние сме щастливи. Ние даваме живот дори и на другите с нашата усмивка, с нашата енергия. Абсолютно. Аз съм щастлив без здраве. Абсолютно го мисля, вярвам това. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. И така аз, приемайки тази храна, клетъчна храна от компания Вертера, защото тя е единствената не само в Европа. Ние сме вече в целия свят разпространени. Така че аз я препоръчвам не само с двете ръце, ами с цялата си душа и сърце, защото на мен ми помогна. На мен ми помогна да възстановя моето здраве. И сега ще кажа, че... Кога забеляза, че на теб ти имаш промени? Как разбра, какви бяха първите признаци, че това чудо работи за теб? Какъв резултат получи? Моето заболяване
беше свързано с атрофия на мускулите. Заболяването е, се казва ревматична полимиалгия. Той идва от гръцката дума полимиалгия. И аз имах, т.е. тя се развива много бързо тази. Това заболяване се развива много бързо и светкавично бих казала, и не може човек да разбере в началото какво се случва, защото аз се сковах, няма и за два месеца, се сковах цялата. Първо, че бях напълняла много. Второ, нали, че се сковах много бързо, не можех да се самообслужвам, не можех да ставам, да сядам. Тоест, аз ставах и сядах с болки по цялото тяло. Мен ме болеше косама на косата. Представяш ли си, Жаси, до каква степен изпитвах? Не можех да се обърна наляво, надясно. Плачех. Докато стана, трябваше да мине половин час да си вдигна ръката, но за да я вдигна ръката, нали, то ме боли цялото тяло, няма как да го направя бързо, защото движенията ми бяха скъсени и бавни от болките. И плюс това, мускулите почти ми бяха вече атрофирали. Не може и да се самообслужвам. Жаси, аз минах буквално през ада. Буквално минах през ада. Но благодаря на Бога, че срещнах, нали, тази храна на Вертера, за да мога да възстановя, най-напред възстанових моите мускули. Тоест, първо, за 7 месеца, понеже аз имах, както ти казах, болки по цялото тяло. За 7 месеца ми изчезнаха болките по костноставният апарат. Движих се свободно, спокойно, нямах никакви болки. Чувствах се с всеки изминат ден по-добре и все по-добре. И аз усещах как животът ми се възвръща, усмивката ми се възвръща, желанието ми за живот, защото аз мислих единствено и само как да възвърна моето здраве. И Аня, така, ти наистина имаш видима разлика. Откакто се познаваме и визуално, или сме се срещали, или на семинари, или където и да сме се срещали, ти блестиш в момента. Видимо, благодарение на храната на Вертера. И съм сигурна, че... Да, и съм сигурна, че хората, които те познават, те я виждат тази разлика. Абсолютно всеки един ми казва, вижда тази разлика. Абсолютно... Подмладяваш се. Моля? Подмладяваш се. Абсолютно, и сега ще кажа, ще продължа моят разговор, ще кажа за подмладяването. Тоест, с тази храна от Вертера, искам да кажа, че най-напред възстанових мускулите на пръстците. Жаси, там започнаха да ми се появяват най-напред мускулите на пръстците. Ти знаеш ли каква радост изпитвах аз? Аз се хвалих като малко дете, че имам мускули. Повярвай ме! Аз бях станала кожа и кости. Кожа и кости бях станала. Но... след като вече виждах, нали, че се възстановявам ден след ден, аз просто винаги благодарях и казвах: толкова съм благодарна, благодаря за това, че аз открих тази храна на Вертера. Също така, за подмладяването, Жаси, искам да ти кажа, че понеже тя работи на клетъчно ниво, аз имам изключително много резултати. Това е на последно място, бих казала, за подмладяването, и ще ти кажа защо. Защото първо, че подобрих метаболизма си. Второ, имах билярни кистички на черния дроб, изчистих ги и имам останала една кистичка, която е капсулована. Тоест, абсолютно всичко е изчезнало. Също така имах 27 години хроничен запек, който изчезна, възстанових. Също имах проблем с стомашно-чревния тракт.
По същият начин аз възстанових и стомашно-чревния тракт. Изчистих си червата. Имах рефлукс. Изчезна. Това са моите бонуси, които получих от храната на Вертера. Тази клетъчна храна за мен е нещо, за мен е чудо. За мен е чудото, така че аз я препоръчвам на абсолютно всеки един човек, не да чака да се разболее, за да види как работи тази храна, а да я приема превантивно, за да не получи това, до което аз бях стигнала. Така че искам да кажа, подновяването на клетките, понеже нали, на всеки 7 години се подновяват и клетките, и по този начин нашата кожа т.е. ние изчистим ли вътрешната ни система, при нас се появява и на външната ни красота, т.е. ние изглеждаме много по много по блестящи, кожата ни е много по като бебешка. Точно кожата ни е като бебешка. Отделно сме по-свежи. Косата ми... А, ми най-важното забравих да кажа за косата. Ми аз вече от 2 години, преди 2 години усещах как имам бебешка коса. Ами косата ми се сгъсти. Уникално. Уникално. Ногтите ми на крайниците станаха по-здрави. Имах студени крайници. По същия начин вече нямам студени крайници. Жаси, моите резултати са изключително много и съм много благодарна, че открих. Да. Просто аз мога да говоря толкова много. Просто нямам думи за тази храна. За Вертера просто е в моя живот, влезе точно на време. Ваня, много ти благодаря за тези лични споделени резултати. Аз вярвам, че ще достигнем до много хора. Аз също употребявам тази храна, която действа лечебно. И само искам да споделя тук в тази рубрика, защото отскоро започнах да го споделям и осъзнах, че 3 години не съм ходила на GP и тя ми действа абсолютно лечебно. Така че благодаря ти много за всичките твои споделени резултати, защото има много хора с такива проблеми. Това е твоето защо. Ако трябва да обобщим, имаш много кратичко време и нямаме време за това интервю, и с 1-2 изречения, ако трябва да я обясниш на някой, защо Вертера? Защо? Какво е твоето защо? Защото дава живот. Животът е движение и движението е живот. Това е храната на 21 век. Прекрасно казано. Благодаря ти. Благодаря. Аз също ти благодаря, Жаси, че ме покани в твоето предаване. Препоръчвам на всички хора тази храна от Вертера, тази клетъчна храна, така че се надявам да сме били полезни. Благодаря. Вярвам, че сме били полезни, защото ние не знаем това видео до кого ще достигне. Обърнете се към Ваня, обърнете се към мен, обърнете се към човека, който ви е дал това видео. И не страдайте в болка, също може да бъде полезно и на някой, който познавате, има нужда да чуе това. И знайте, че никога не сме сами и винаги там някъде ви чака, може би този отговор, това видео, тази надежда, този човек, който ще ви подаде ръка. Не пренебрегвайте тази информация, опитайте. И ще се убедите. Бъдете здрави. Няма случайни неща в този живот. Така е. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете информирани и предайте нататък, защото Вертера, според мене и според много други хора, които вече се убедиха, е просто благословия. Предайте я нататък тази
богословия. Благодаря ви, че бяхте с нас и споделете. Чао, Жаси! Чао, чао! Чао, чао!